Здравейте, ютубъри! И ето ме отново с поредица от епизоди на Терария. Доми, който също прави поредица от епизоди. Да, ясно. И сега ще крейтна new character. Винаги обичам да слагам хайер номер 33. Ще направя чисто бяла, защото ще е като дядка. Така. Skin color. Така ще е добре. Така ще е добре. Ще го критнем. Ще казва For you. For you. Така. For you. Да, for you. Така. Ето го нашия for you. Опа. Ще чакайте. Тук се развивах. Create New World. Medium. Ще откръстиме Motherfucker. Не, няма да използвам такива нецензурни думи. Ще откръстиме Your World. Our World. Ще го направя. World. Така. Our World. Почваме да критваме. Да. Той е доста неграмотен човек. Аз му казвам първо аз да снимам, после той ще си снима. Така че, така. И ето почваме да критваме World-а. Възможно най-бавната част във всички, в изобщо цялата Терария. Така. Making random holes. Така. Терария е игра, в която е 2D, подобна на Майнкрафт, но да ви кажа доста по-различна е. И излезна най-новата версия, не знам дали за вас е най-нова, но за мен да почваме най-новата. Това е 1.2.0.3. За кратко. Да. В нея са добавени нови неща, които някои още са играли 1.1. Някои има фикс бъгове. Ако не знаете какво е фикс бъг, това е на 1.1, стига да го знаете. Имаше един бъг с честове. Слагам, примерно, честа скачаш отгоре и нещо от сорта беше. И то се появява в чест и така. Нищо от сорта. Така. И сега произлезне 1.2.0.0, там други числа, които няма запомня. В този World, който ще направим поредица. И ето, почваме базиците. Може да направим скоро поредица от мултиплеер, стига да сме с 20% по-грам да си направим един сервер, като хората. Трудно е да се конектнеш. Да. И още нещо. Така. Да, видите ли, притеснявате. Значи, от сега ви казвам, че ви притеснявате. Така. Така. Сега чакаме да се заради тъпи World. Отново казвам, че това е най-бавното зареждане, първото зареждане. В Терария. Зареждането. Така. И общо взето има босове, които после ще побеждавам. Много са, адски много, които са играли преди, да знаете, има повече. Така, които са играли преди 1.1, там някакви, да знаете, че има още повече нови босове и не ви стига само това да победите Брейна в Катулю, че и този големия череп, че сте превъртяли играта. Не, изобщо не е така. Да, скелетрона. И да стигнете до Лола Флеш, хубаво. Добре, но там има и други нива. И сега виждате, това мисля е последното зареждане. Много
какво е NPC, да го знае. Който не знае, сега ще видите. Така. Сега ето, остане още малко. Зомби с трън на главата. Даже понякога ще видите зомбита с место с нали, без нищо, слагат си глава и тези зомбита имат глава и аквариум, в който вътре аквариум има някакво желе от някакви слаймове и тези слаймове се поставят навсякъде около мапката, нали, когато се генерейтва world, се поставят навсякъде из мапката и само и блъмтят, дори и да си в къщата пак искат да те нападнат, но цензурирано. Хората мобовете в тази игра използват нецензурирани средства, за да ни накърнят. От сега ви казвам. Понякога ще намирате понякога полжанки, аз ще в един специален... климбинг. Това са климбинг клаус. Ще обясня, ще направя сигурно... Това ще направя един цял епизод за тези медички ногти, за тези полжанки, за тези работи, които изобщо ще направя общо обобщение, не ревю. Да, нещо от сорта. Така. С Iron се прави много по-трудно брони, отколкото с Lead. Което трябваше да е очудващо, че Lead се намира много по-бързо. Да. С доста по-малко, извинете, бък. Да. По-натам ще видите доста неща, които са от Minecraft. Доста неща, които са в Minecraft, подобни и са различните, нали? Да, аз няма да играя, това ви казвам, много тъпа. Така, доста... Много тъпа. Така. И половината неща се чупат с кирка, даже ако не си повече. Така. Защо? Порке? Не го слушайте, той тъп. И пускаме Our World. Така. Да. Прави сте. Хора, не го слушайте. Хубаво. Зарежете го. Зарежете го. Единството различно е, че едното е 2D, а другото е 3D, просто 3D с квадратчета. Това е разликата. Нещо повече. Отново казвам. Така. И ето последното зареждане на последните зареждания. Зарежда, това е супер тъпо. Първото ми зареждане е все пак. Така. Де да го знам? 9 минути. И това скоро ще спирам. Таман да ми зареди. Че то аз изобщо нямаше да правя нищо. Ще видим във втора част, когато вече тотално ми е заредило. И да почваме. Чакаме само да зареди. И ще видим в втори... Не, втори. Обърках се. Втора част. Айде, ютубери, до скоро. Чао, довиждане. Внимавайте да не се съпнете.